Ме обещахте, че ще отговорите на въпрос. Защо не сте гласували за регистъра за педофили миналия четвъртък? Имате ли обяснение? Много. И аз ви благодаря. Защо не сте гласували? Ама кажете ми. Говорите за младежки център, не сте гласували за регистъра за педофили. Те искали и те били настоявали за това да има регистър за педофилите и той да е публичен, което е откровена, груба лъжа. Защо сте гласува преди и след тази точка, но не и на второ четене за регистъра за педофили? Обяснете просто. Така няма да стане. При мен не ми викайте оттам. И мисля, че ти и цялата ви клика сте п***ти и подкрепяте педофилите. Какво? Ема вие не сте гласувал, излезе стенограмата. Как ще сте гласувал, като не сте гласувал? Как е възможно и отрепките в затвора да знаят, че педофилите са дъното на дъната на човешката цивилизация, а тук да има представители облечени в костюми, което не ги прави по-малки отрепки, без извинение, които да твърдят, че педофилите имали права. Имате ли обяснение каква права? Ма как аз ще обясня за педофилите, като вие не сте гласували? Не ви е срам? Бях се зарекла да не я пускам тая тема. Не за друго, ами защото направо ме е срам от това, което ще чуят ушите ви. Обаче след като ДБ очевидно продължават с джендърската си пропаганда, не ми остава друг избор. Да не забравяме и че по време на кампанията един от кандидатите на ППДБ беше арестуван за, забележете, блудство със собствената му дъщеря, и това на фона на педофилския мегаскандал Петрохан с любезното участие на гореспоменатите, който буквално разтресе България. Макар и всичко случило се обаче, част от лицата на ПП и ДБ все пак прекрачиха прага и на този парламент. И е време да ви покажа как същите тези хора буквално защитиха педофилията. В края на миналото Народно събрание цели 13 души не подкрепиха създаването на публичен регистър на педофилите. От стенограма номер 8 от гласуването ясно се вижда как някои от тях са гласували преди и след това така важно за обществото гласуване, но точно на това са си излезли от залата. За пореден път станахме свидетели на тежко политическо лицемерие от страна на ППДБ, защото господин Божанов каза как те искали и те били настоявали за това да има регистър за педофилите и той да е публичен, което е откровена, груба лъжа. Защото за първи път такова предложение беше внесено от Възраждане през 2022 година. ППДБ отказаха да го подкрепят. Така няма да стане. При мен не ми викайте оттам. И мисля, че ти и цялата ви клика сте п***ти и подкрепяте педофилите. А за мен е изключително необяснимо как е възможно и отрепките в затвора да знаят, че педофилите са дъното на дъната на човешката цивилизация, а тук да има представители облечени в костюми, което не ги прави по-малки отрепки, без извинение, които да твърдят, че педофилите имали права. Няма как да не ви покажа лицата на тези хора. От групата на Продължаваме промяната това са Андрей Цеков, Богомил Петков, Богдан Богданов, Венко Сабрутев, Джипо Джипов, Ивайло Шотев, Петър Кьосев и Татяна Сивева. От групата на Демократична България Кристина Петкова и Явор Божанков. Да, знам, че някои само бегло сте ги чували, други пък нищо не ви говорят. Обаче сред негласувалите има и знакови имена, като това на лидера на ПП Асен Василев, както и напряко свързани с случая Петрохан. Бойко Рашков от ПП, който баш по това време, докато бил вътрешен министър, разпуснал гранична полиция в района и уволнил шефа на районното в Годеч, но пък с чиято благословия сектата била въоръжена до зъби с оръжия, пистолети, пушки и каквото още се сетиш, и била оставена да се вихри необезпокоявано по границата. И тук е време да събуди прокуратурата от дълбок сън, защото така и не разбрахме каква е била целта на цялото това занятие. Надежда Йорданова от ДБ, която от поста на правосъден министър раздава на сектата лицензии и разрешителни все едно са се паднали от зрънчо, също няма как да я пропуснем. Няма как да игнорираме и факта, че някои от тези политици имат деца и са родители. Вижте обаче какво се случи, когато се опитах да поговоря с тях честно. Господин Божанов, защо не цялата ви група гласува за регистъра за педофили? Видяхме ключови лица на Надежда Йорданова. Ама защо другите не са? Вие защо не гласувахте?
Господин Богданов, защо не сте гласувал за регистъра за педофили при гласуването миналия четвъртък? Господин Богданов, обещахте, че ще ми отговорите на въпроса. За регистъра за педофили, защо не сте гласувал? 13 души от вашата група. Защо не сте гласувал за регистъра за педофили? Проверете си. Проверила съм гласуване номер 8. Гласувала съм за включването на тази точка в дневния ред. Гласувала съм на първо гласуване за приемането на този А на закон. второ? Така че проверете На си. второ проверила съм, ще извадим стенограмата. Ме обещахте, че ще отговорите на въпрос. Защо не сте гласувал за регистъра за педофили миналия четвъртък? Имате ли обяснение? Много. И аз ви благодаря. Защо не сте гласували? Ама кажете ми. Говорите за младежки център, не сте гласували за регистъра за педофили. Имате ли обяснение? Каква плава? Ма как ще обясня за педофилите, като вие не сте гласували? Не ви е срам. Какво? Ема вие не сте гласували, излезе стенограмата. Как ще сте гласувал, като не сте гласувал? Защо сте гласува преди и след тази точка, но не и на второ четене за регистъра за педофили? Обяснете просто. А някой потвърдил ли е това нещо? Ма има стенограма, господин Някой Цицин. потвърдил ли? Да, има стенограма. От кого? Между мен и тебе. Гласуване номер 8 Кое какво има в там? парламента. И какво има Миналия там? четвъртък. И какво има Господин там? Богданов не е Какво има гласувал. там? 13 души от групата ви Може би не не са са били гласували. в... А само те ли не са гласували? 13 От души не целия- са от целия гласували парламент. от ППДБ.